здравна заплаха и тревога. Заради нов опасен вирус в Китай, броят на заразените се утрои през уикенда. Трима души вече са починали. 62 души са вече заразените коронавирус в България. Обявява извънредно положение върху цялата територия на Република България. Изгарям сълзи, тъки бите на течка по пътища. А бе не стина лъжа, пепел душата ми въркаща. Не стигаха за никой на човешко оправдание. Изгубило е значение всичко последно дихание. Има мисъл на таблет, убийство, бедини решения. На мисъл не разбираща човешка епидемия. Наложените мнения в наложена карантина. Сякаш никой не му пуха за цялостната картина. Цветовете изпленяват, сълзите няма значение. Паниката всеки губи ума си, сляпото зрение. Че поводени очите са вътрешна изолация. И те отдавна пълни душите в реанимация. Субординация, сглобален катаклизъм. Върху тайните последствия от човешки егоизъм. Опаковката в криза, катанени са сълзите. И преди да стане късно, отворете си очите. В тези пътища, очите черни въглища. След катанени сълзи така става само тишина. По тези пътища, душите черни въглища. След катанени сълзи така става само тишина. Не съм си мислил някога, че ще попадна в апокалипсис. Светът е пред разруха, новините всички чуха глуха. С крача сложил ша върху носа и устата. Не разпознавам края с лекона, въпъркът във вратата. Подай ми хляба, на хляб и сол години мога. Но магазините пълни колета, гюлета, картини се мятат за Бога. Мислим с газа си всичко и да пореда си. В лицата им скрити се вижда шока. Смелите стават страхливи, умните стават глупаци. Медии жълти разплитат всеки ден пак конспирации. Всички прибрахме се вкъщи, гоним смърт и зараза. Баба и дядо за последно целуват се. Празя как са отнети от нас къщата свобода. Празя смъртта, празя пълната изолация. Във Венеция в каналите отново плуват дофини. Ще ми се след години щетите да са възстановими. Тези пътища, душите черни въглища. След катанени сълзи така остава само тишина. По тези пътища, душите черни въглища. След катанени сълзи така остава само тишина. Ако трябва, ще си понесе последствията. Този, който излага, който няма право да излага. Който е длъжен да види каква човешка съдба се крие зад буквата на закона. Който трябва да бъде човек, а не чиновник. И който трябва да помни, че отсреща му също стои човек.